Не само, че не ме зачиташ, но се правиш, че не съществувам. Аз съм тук, Рюстем. 30 години вече съм тук. Но ти обичаш тази малка снимка повече от мен, нали? Нали? Отговори ми! Чакай, защо се ядосваш толкова? Добре. Ето ти. Ау, боли. Ето ти, Рюстем, мъка. Ето ти любов. Ето ти Мъка. обич, Рюстем. Коронавирус. Вземи. Кома. Време е да се Никой. върнеш с Асие, Рюстем. Ще я забравиш. Ще я забравиш. Майко лела. Не става, Хаси. Хаси Не не. се получава. Нали, се ожених за теб, за да забравя Асие. Ето я. Но не се получи. Пенки. Лесно ли ми? Пак глупачка съм. Защо трябваше да моля теб за помощ? Ако бях звъннала на татко, отдавна да съм излязла от тук. И казва, че съм правила театър. Що за човек? В тън земя да потъна, ще твърди, че е театър. Всичко чувам. Какво като чуваш? Сърдита съм ти. Не говоря с теб. Няма да ми помогнеш. По-добре си върви. Зарифе, обиждаш ме. Ясно е, че е театър. Сега. Вземи това. Вържи го около кръста си. Добре. И да забравим. Знам си. И аз си знам, че те обичам. Боже, Боже. Това е Зарифа. Готово. Добре, готова ли си? Ще те изтегля. Сякаш ще теглиш самолет. Готова съм. Готова съм. Самолет. Готова съм. О, човека падна. Какво направи? Боли ли те ръката? Това вече